Здравейте хора, днес ще снимам с Мирангелова и ние ще снимаме кой би направил... Да. И да, нека да започваме. Но чакай, уточни, че ще показваме, няма да... Да, ние няма да показваме листове, както другите, ще показваме снимки. Да. Ние сме се снимали и ще показваме снимки. Да. Първият въпрос е кой би изял сурово яйце? Кой? Да. Софи. Вторият въпрос е коя от тях двете би отговорила на баща си? Едната за другата, другата за другата. Кой би се возил в автобуса сам? Ти луда ли си? Аз не мога! Аз? Кой се храни по-здравословно? Дадох себе си, защото... Аз само се стъпса с чувствам да дебелея. Да, защото всъщност аз също... Но аз гледам вкъщи давам плодове и даже нямам много, обаче сега гледам чиптове, коли не взимаш от магазина, ама човек, това нещо не дебелей. Кой повече обича спорта? Със сигурност. Аз съм такъв мързел. Вярно е. Тя като става в 1 часа, какво мислите, Това че не да иска. спортува? Еми, Тръгва да спортува. да бе. Кой би се качил на покрива на някоя сграда? Кой би скочил с парашут? Мен ме е страх, някаква птица, ако ми проби парашута. Не риба меч от морето, не дай да кажа, ти го проби. А не, то в принцип мен ме е страх, аз съм за изживяването. Кой е по-срамежлив? Вода и... Кой би издържал на самотен остров само с вода и храна? Аз не мога да правя нищо без косметика. Просто, примерно, Абе, не мога Мира... да си взема един дезодорант. Сега чуйма, ти освен това и храната трябва да видиш каква е, защото ти не обичаш здравословното ядене. Ако има сега някакви ябълки неща, Мира изобщо няма да отиде и там. Ама ако има някакви чипсове и ще се изстреля сама много. Кой е по-отворен? Напълно вярно. Да се заяжда. И тази зад камерата обича да се заяжда. Охо! Тя просто не може да живее без да се заяжда. Един ден, ако не се заяжда, това направо е рекорд. Дай Софи 5. Бум! Кой повече обича да готви? Това е естествено. Не вярно. Как? Ти знаеш ли колко програми за готвене имам? Колко неща от тести съм свалила да готвя? От кое? От едно от Фейсбук. Как ходя в ресторанта на Дейчо да готвя там, пилешки, хапки и пици. Аз какво направя, че нямам познати в ресторант, за да готвя? Кой би карал кола на тази възраст? Аз съм карала. Аз съм карала. Аз на село и тук в града. Аз на село. Кой би облизал земята? Не. Ясно. Кой е по-лек? Обърка парол. Да. Сигурно ако до мен има торнадо, аз направо... Ще фръкнеш. И той върчи като... Кой би ударил много силен шамар на момче? Чакай. Аз съм удрила. Аз съм удряла на Денис, на Стоян и на Стефан. Аз на Стефан не стоям там. Аз те бия. Значи, Стоян веднъж съм беше изнервил и ме беше... О, да, вървят си, изведнъж като го перна. Така правилно, абе мукни бе, така и Да, бе, като точно, перна. точно. Стефан Стефан така, много философстваше. Аз като му зашлевих, той млъкна. Оля, аз един път зашлевих на Стефан и той се разплака. Наистина ли? Да.
Кой би рисувал с графит върху гараж? Ами, за тебе ли сега? Ами, аз, защото съм луда и защото, не знам, защото ще ме губят. Кой би се гримирал грозно и би излезнал вън? Трудно, но мисля. Това беше всичко от нас. Надяваме се клипа да ви е харесал. Ако е така, thumbs up и се абонирайте за мен, а за нейния канал, той ще е долу в описанията. И ако ви харесва тя, може да се абонирате и за нейния канал и да харесате всичките й клипчета. Чао!